Винаги съм усещал подкрепата на моите съграждани. Усещаме и сега, на прага на следващите 4 години на Бургас. През годините съм се уверил, че не можеш да постигнеш много, ако имаш малки цели. А моята цел е голяма – успехът на Бургас. Проектите ми целят привличане на инвестиции и създаване на все по-добри условия за живот, работа, обучение, развитие. Ще подкрепим младите, защото от дома по-добро място няма. Но няма да забравим и възрастните, благодарение на които имаме този прекрасен Бургас днес. Ще инвестираме в здравеопазването и сигурната, комфортна жизнена среда. И в града, и в кварталите, и в съставните селища. През следващите години ще строим още детски градини и училища. Бургас ще става все по-приобщаващ, сигурен, уютен, умен, зелен, перспективен град. Искам всеки почтен човек да чувства моята подкрепа, така както аз чувствам вашата. Моята задача е да осигуря възможност за развитие на всички, и неуязвимите, и на успелите. Нека покажем мощна подкрепа за развитието на Бургас. Само така ще се съобразяват с нас. За успешен Бургас!